Jako v kalak. Да, площадка. Равно. A to je vlastně to tak. To je rozkvrnené guliny, valuny. Еха, какъв голям мегалит. Люляков камък. Люлячето. Ну, откъде е имало нещо. Как е сделан камък? Изкуствено издяван там. Личи се. С гнетош имам. Да, е там по-долу. Може да са били рударите, бе. Где са добивали руда? Той камък е ограждал. Стена имало. Той премина. Иха. Ей го един втъкнат на Люляков камък. Голямо парче. Заклинал го се. Ето ги издълбаването. Това е ръкотворна вечерата. Пус как се отцепил. Изтъпала е молотка. Изветрили са. На цепката. Ея шапката, къде тя показах от
където ние там бяхме преди малко. Този камък, дето бяхме от дотатък, е това дето са облегнал на него, най-отгоре, дето и дясната ръка изглежда като шапка. А пък по-надолу е отрязан, като че ли е отрязан, като пирамида стои. Дето е крака, само че той слиза още по-надолу.